според законовите си изисквания. Българското национално радио, още веднъж да напомня, дава възможност за участие в програмите на радиото, в различните предавания на представители на политическите сили, които участват на парламентарния вот на 2 октомври. Безплатно е това участие. Сега в студиото е лидерът на партия Българска социал-демокрация Евролевица Александър Томов. Добър ден, господин Томов. Добре дошли. Добър ден. Благодаря ви. Здравейте. Добре, да започнем и с вас така. Кое е най-важното послание, което вашата формация отправя на тези избори? За какво трябва да се говори най-много според вас и на какво акцентирате в кампанията си? Това, което отличава нашата програма от всичко друго, е следствие на оценката за голямото изоставане на България от всички други страни. И европейски, в последно време и балкански. Това изоставане е с пъти от страни като Чехия, Полша, Словакия, Словения, Унгария дори. Но в последно време от Румъния с 34%, от Сърбия дори. Вследствие на това изоставане ние имаме страшен проблем. Принудено икономическо обезлюдяване, бягство на цели поколения, защото 2 милиона на практика българи работят зад граница, главно млади хора, и страшна демографска катастрофа, която се очертава. Какво предлагаме ние? Ние предлагаме програма за ускорено развитие на икономиката на България, основана на опита на страни като Южна Корея, Финландия, които в други периоди, за много кратък период от време, се получават ускорен растеж. В основата на тази програма стоят 15 конкретни инвестиционни проекта. Всеки от тях е над 1 милиард евро, някои са по 2 и по 3 милиарда евро. Смятаме, че това е и начин да се излезе от тази текуща криза, защото от текущата криза няма да се излезе с популизъм. Обещанията за замразяване на цени, за спиране на цени на едно и друго, означава само едно. Средства, с които държавата да ги компенсира. Такива средства няма в бюджет. Има така действа Европейската комисия. Това не е вярно. Значи, първо, там има много по-голями резерви, много по-мащабна икономика, но дори там и антиинфлационната политика не е основана на непазарни методи. Единственият начин да се потопи инфлацията, която е проблем за всички, но за нас е два пъти по-голям, отколкото в Европа, това е да се увеличи производството. А това може да се направи на основата на много мощна, нека да наречем така, инвестиционна политика, основана на принципа на така наречената нишова стратегия. Това означава в конкретни сектори на икономиката, с относително неголеми държавни инвестиции, но по-големи частни външни инвестиции, да се получат много ефекти. Това предполага, разбира се, огромни вътрешни реформи. Ето, вземете селото стопанство. Това е най-прекрасният, ако може от Господа даден отрасъл на България. Той е изключително неефективен, защото изнасяме суровини, а внасяме 70% от храните. Ние сме разработили детайлен проект как да преминем към производство на храни, на биохрани. Главно за западноевропейските пазари, но също така и за азиатски пазари. Всичко от виното до чушките и доматите може да се превърне в милиарди евро. Някъде към 6-7 милиарда евро, ето казваме разработката, защото за тази разработка стои много голяма група професори. Да кажа така, елита на макроекономическата мисъл, няма смисъл да ги изреждам, ще ги видите по плакати и билбордовете. Но то става дума за структурна реформа, която води до пазарни пробиви външни. В момента няма нито една стока, която да се конкурира нормално на европейските пазари. Майто казват, рекорден ръст на индустриалното производство се отчита в България. Нека това да не говорим, защото първо е текущо, второ основано на износ на оръжие, основано е на текущи приходи на енергетиката, които са вследствие на цените. Вие на едното место правите ръст и го отчитате като статистика, на другото место имат огромни дупки. Да не почвам с това, че общините са недофинансирани, ВК недофинансирана, пътища недофинансирани, всичко е недофинансирано. Така че ако вие гледате комплексно на държавата, това далеч не е така. Това е формална. И след това ще ви кажа като професор по макроекономика, никога не взимайте показатели, които са сезонни или са за половин година. Това ще ви заблуди. Нека да мина на другото. Енергетиката. Днеска вие цялото ви предаване посветено на това. Нуждаем се от абсолютно принцип на нова енергийна стратегия. Нови ядрени мощности? Ние, разбира се. Ние няма как да успеем. Ядрената енергетика вече е призната зелена от Европейската комисия. Категорично трябва да се върнем към Белене, защото това са наши реактори, искам да подчертая. Имаме разговори с крупни френски компании, с азиатски компании, как да преформатираме проекта. Така че тук се налага и разбира се, никакво отстъпление от възстановяемите енергии и главно фотоволтиците. Там трябва да се натисне изключително много, тъй като това като перспектива дава много неща. Да, съгласен съм, че трябва да се почне работата по зеления водород, но това изисква много време.
Така че постепенно, без да бързаме с закриване на Марица изток, много постепенно, балансирано, но подчертавам, нова енергийна стратегия. Или вземете да кажем Северна България. Ние имаме конкретен проект за строителството на 4 средни и, нека да речем, и малки, но средни по същество дунавски пристанища. Ние трябва да отворим Северна България към Централна Европа през Дунава. Това дава шанс. И то пазарен, конкретен шанс. Така че да не продължавам повече. Такава програма няма никой. Ние играем заради тази програма. Искаме каквото и да се случи, каквото и да е правителството на България, да приложи частично и напълно тази програма. Постигаме растеж от 6-7%, ако я приложим, още след около 18 месеца. И това ни позволява, искам да подчертая гражданите да чуят, единственият начин да се качат доходите е това. Всичко друго, взимане на кредити, да се плащат пенсии и заплати, е убийствено. Не само за утре, за бъдещите поколения, за сегашните поколения. Това, което може да повиши доходите, и нашия разчет показва много точно, че до края на 26-та година можем да достигнем по доходи Румъния, да достигнем и останалите, ако имаме догонващ и изпреварващ растеж. Тоест растеж, който е два пъти по-голям от средния за Европа. Имаме 30 секунди, господин Томов. Ако искате накрая да кажете номера на бюлетината и кое ви отличава, освен икономическата програма, от останалите. Първо това, което ни отличава икономическата програма, но бюлетина номер 26 означава много други неща. Като, например, това, че ние искаме да има край вече на това противопоставяне комунизъм-антикомунизъм, предложихме 9 септември да стане дата не на разделение, а на помирение. Обявяваме се за цяла комплексна програма за помирение, което означава и още нещо обаче. Намаляване на коефициента Джини и на разделението в България на малка група богати, огромни неравенства. Благодаря. А това се постига чрез тази програма. И наистина присъединява се към всички, които призовават хората да излязат да гласуват. Благодаря се. Благодаря. Александър Томов, лидер на политическа партия Българска социал-демокрация Евролевица.